Чеви Чейз, Джон Пол Рутън, Том Арнолд, Роб Шнайдер като гласа на Шелби, Джеферсън Браун, Натали Лисинска и други. Във филма Шелби. Коледа. Няма друг празник като нея. Тя не е само празник, а и нагласа. Тогава се радваме на мира и добрата воля, събираме се с семействата си и мислим какъв подарък да сложим под коледната елха, за да накараме някого да се усмихне. За кучетата най-хубавият подарък е стопаните им да ги обичат по празниците и да ги смятат за важни членове на семейството. В тази снимка има само един проблем. Това не съм аз. Ето ме. Куче, 18927. Добре, вече имаш опит. Хайде, не се усмихвай. Вината не е моя, а твоя. Сам се докара до тук. Малко вдясно, твое дясно, не е мое, сета е. Това е Дък. Той хваща кучета. Съществува, за да ми вгорчава живота. А споменах ли, че говори много? Искам хубава снимка, ако случайно някой реши да те осинови. А казах ли ви, че е ужасен фотограф? Ама какъв ъгъл само? Кръкът ми е пред носа. Не си Арета Франклин, разбра ли? Къде е най-кофти да си на Коледа ли? В затвора. И то не някой приют в предградията с чисти кърпи, халат за след баня и мента под възглавницата. Говоря за пандиза, за кафеза, за кучкарника. Този с гледка през решетки. Тук по-лошо от храната е само това, че те хранят и следващ път. Да не говорим за чакането. Тук правим само това по цял ден и всеки ден. Не знаеш дали те чака най-хубавият, най-лошият или последният ти ден. Тази пържола не е за добро поведение, а е последното ядене на обречено куче. Горкият с кръфи. Поне няма представа какво го чака. Спокойно, отиваш на по-добро място. Няма как да е иначе. Май той ще започне да мрази Коледа, като всички останали. Мразя Коледа. Най-ужасният празник е. Весело ми е само когато се опитвам да избягам от господин Гадняра. До после, мухльо! Няма да ме хванеш жив! Ей! Спри! Имам аеродинамични уши, мухльо! Бягствата ми не са класически, но поне Дък се раздвижва добре. Хей, как е храната тук? Мирише хубаво. Я да видим. Вкусно? Добре, пипна ме! Признавам, постъпих лошо, съжалявам. Хей, вратът ми, искам да си остане на тялото ми, благодаря. Водата е студена. Колко пари пестим от топлата? У дома си е най-добре. Липсваше ми. Сериозно, много е хубаво. И желязно. Забрави прозореца, глупчо. Чао! Коешко бутче? Даже 2 ще си взема. Добре де! Пуснете ме! Вътре изглежда топло. На партито ви му липсва само страхотно куче. Какво е това? О, не, пак ли? Как го прави? Къде може да ти е по-добре от тук? А? В Кабул ли? Там ли искаш да идеш? Какво е Кабул? Яде ли се или се пишка на него? Ще направи и двете. Това бие фитнес залата. Само дето ти замръзва задника. Не е за вярване, че е такъв тъпчо.
Пипна ме! Изненада ме! Кълна се! Изпаднах в паника! Да, знам. Пак студена вода. Разбрах. Заслужавам си го. Колкото и да се опитвах да избягам, накрая пак се озовавах в затвора. В компанията на помяри, изгонени кучета, мелези и самотни вълци като мен, които никой не иска. Добре, че спрях да изпитвам нужда да ме искат преди 7 кучешки години. Това си е улица без изход. Затова реших, че следващото ми бягство ще ми е последно. Щях да пътувам по света като снежинка във вятъра. Знаех, че ако не избягам, ще се намеря в небесния кучешки парк. Всяко куче, което влезеше в онази стая, никога не излизаше. Пещ за отпадъци. Това, че не успявах да надхитря мъж на средна възраст без характер, ме ядосваше. Нямах представа, че късметът скоро ще влезе през вратата. И то на токчета. Каква е процедурата? Няма портиер, като скитници ли да обикаляме? Признай си, Франсис, баща ти ли те подучи? Ехо, има ли някого? Обслужване? Не. Я виж това. Тук пише, че е била модел. Прегазване ли е рекламирала? Добра шега. Много смешно. Искам да прави номера. Хубави. По-хубави от на час и онова породисто не знам какво си. Миличък, родителите му вече дори не са в кънтри клуба. Горкият час. Защо не си вземем Пале? Пале. Ще го обучиш сам. Че кой има време? Да, ти нямаше не и ти. Здрасти! Здравейте, госпожо! Аз съм Сладък, да. Така да е. Какво ще кажеш за това? О, невероятно е. Пише, че умее номера. Да, момче. Здравейте, как сте? Изкарайте ме от тук. Да, защо не? Направи някой номер. Номер значи. Изкарай ме и ще ти направя на обувката. Хайде. Покажи нещо на госпожата. Иначе няма да излезеш от тук. Добре, няма нужда от заплахи. Превърти се. Добре де, само да измисля какво. Ей, сега. Хълбочите ми! Леле, заслужи си яхнията. Стига сте зяпали, снимайте ме. А сега протягане, за баланс. Добре, ето. Да... Него. Искам него. Има и по-умни хлапета, но и така става. Страхотен избор, приятелче. Вадим го. До скоро, да. До нови срещи. Дръжте го! Само ме изчакайте. Носят ви колет. Здравейте. Служете го там. Не, трябва да подпишете. Божичко. Ама че ирония, новата система за сигурност. Франсис, тръгваме си. Почакайте. Не си взех кучето. Да, не го взе. Ако не ми го вземеш ти, ще помоля татко. Кучкарио. Да. Синът ми иска това куче колко ще струва. Не струва нищо. Това е приют. Никой не плаща за кучетата. Глупости, всичко си има цена. $100. Благодаря, но не. 500. 1000. За онова куче? Да, именно за него. Добре, става. Пригответе ми го за утре и ще ви платя. Разбира се. Хайде. Франсис, Не си взех кучето. Франсис. за това е разглезен. Искам го сега. Хайде, Франсис. Разбрахме се. Божичко. Тогава още не знаех, че ще проведат сериозно издирване. Знаех, че съм свободен. Бях по-щастлив от всякога. Светът беше моят кокъл и щях да си го дъвча, да го заровя, после да се опитам да го намеря, а след това да се ядосам, че не мога. Така да изхващате. Това беше най-хубавият подарък за Коледа. Чувствах се жив. Така срещнах семейство Паркър. О, не. По-точно те ме срещнаха и прелетях 5 метра във въздуха. О, не. Лоша работа. Искам добър адвокат. Много лошо. Да, и на мен ми е приятно. Да, много. Не стискай, там ме удари. Стой тук. Стой тук. Добре, приятел. Ще се оправиш? Да. Оператор, дайте ми ветеринария. Да видим дали съм разбрал. Блъсна ме, а даже няма да ме вкараш в камиона. Здравейте, честита Коледа. Това е моето куче. Ей, спрете! Кучето ми! Довиждане, Дъги! Спрете! Кучето ми трябва!
Добре, забавяме, значи вече сме там. Казвам там, но не знам къде сме. Забранено за кучета. Защо се забави толкова? Знаеш ли колко работа свърших? Намерих кашона в мазето и извадих всичко. Сложих фигурите, дядо Коледа, фенерите, елените, но ще ми помогнеш с... Претърпях лек инцидент. Боже, добре ли си? Да, не беше такъв. Да разберем как е той. Я почакайте, не блъснаха ли мен? Искам да ти покажа нещо. Някакъв подарък ли? Не искам да направят яка и от мен. Добре, бягайте, краченца! Чао, до скоро! Ами, Ед, тук няма нищо. Да се спасявам, докато не ме е блъснал пак. има куче. Какво? Знаеш, че ги мразя. Къде да се скрия? Студено е. Къде ли е по-топло? Ето къде. Топличко. Ага, ето, малко е хлъзгаво. Ще се справя. Завой на дясно. Столби, служете си табела. Блъснах го. Звъннах на ветеринарите, но почиват заради Коледа. Затова го докарах. Ед, и да се оправдаваш, пак ти ще сложиш елхата. Побързай, преди да е дошъл 4 юли. Хайде, сама не мога. Но Долу имаше 2 кутии със светлини, но е странно, защото не знам дали едната не е пълна с изгорели, а другата с работещи. Не знам защо пазим изгорелите, но сигурно е защото... Може би, защото... тук имаше куче. Не знам къде да ги изхвърля. Не бях подготвен само за любопитните деца. Беше много сладко. И по-точно за едно хлапе. Джейк Паркър. Пак ли го помоли за тъпо куче? Купуваш си приятели, защото нямаш ли? Не, отказах се от кучето. Тогава защо не поискаш Командо Убиец 3? Не искам тъпи видеоигри. Те са за теб. Те ще ми подарят фокус от професионалист. Мама никога няма да го позволи. Не го искам от нея, а от дядо Коледа. Сериозно? Ще има да чакаш? Здравей, Брент. Честита Коледа. О, честита Коледа, Клои. Как я караш? Ами, ние играем си с брат ми. Не знаех, че имаш брат. Срещала си го няколко пъти. Не е много забележим. Дръж се по-добре с него. Дядо Коледа те наблюдава. Каза ли ти го? Явно, Клей. Да, права си. Мамо, Брент пак се хвали. Стига, клюки. Подреди ли си стаята? Утре братовчетка ти ще спи при теб. Но Хели е момиче. Ами ако получа нещо като момичешко отравяне, защо не може да спи при Брент? Защото стаята му мирише странно. Поне няма да спиш в стаята на сестра си. Тя не случайно спи на гумени чаршафи. Да, работим по въпроса. Знам, че не е лесно, но по Коледа винаги е така. Човек споделя мъките си с роднините. Върви, имам работа, хайде. А закачи ли си пълтото? О, съжалявам. Да. Фокусите с карти не ми се отдават. А нещо отдава ли ти се? Да, ще ти докажа. Ето го най-новият ми фокус. Това е френска гилотина, сигурна и много зрелищна гибел. Виж как този безпомощен зеленчук ще бъде срязан от острото като бръсначо острие. Мисля, че това е плод. Се тая. Готова? Никой не може да оцелее. Това е ужасна съдба. Или не е така? Ето ви сувенир, млада госпожице. Благодаря. А сега? Сега ще ми трябва доброволец. Може би госпожица Мъмбълс. Не, госпожица Мъмбълс. Аз ти дадох диня. Добре. За лоша хигиена и чорлава коса я осъждам на сигурна и зрелищна гибел на гилотината. Почакай, стана чудо. Благодаря, благодаря, благодаря. О, дяволите. И не се връщай, докато не се извиниш. Добрите фокусници не чупят играчките на сестрите си и не си разхвърлят стаите. И фокусите им се получават. Кой е там? Брент, ти ли си? Само дано пак не ми ровиш в нещата.
устата на дракона е чудесно скривалище, но понякога те хващат. Случва се. Мамо, Казвала съм ти да не тичаш у дома. мамо, в мазето има призрак. Чудесно. Може би ще ми помогне да сготвя за 8 души и да поливам пуйката през 20 минути. След като я осоля, ще ми е за първи път. Трябва да сготвим птиче гнездо, защото дядо ти има газове, ако яде картофи, и да сложим брюкселско зеле балсамов оцет. Мамо, призрак в мазето. Помогни на баща си с елхата. Така, трябваше да сипе бренди в чая. Писна ми от 18927. Обикалям целия град и го търся. Създава ми само проблеми. Или ще вземе парите, или ще получи паршола. Да, Търстън е добър, Блекстон също. Горе-долу. Но те са правили илюзии. Шелби е специалист по бягствата. Добре. Най-добрият на всички времена. Пити Шелби, майсторът магиосник. Чувал ли си за него? Ами да, горната част. Татко, ще ти покажа един фокус. Приготви се да бъдеш изумен. Да, ще се изумя, ако се получи. Тук капитан Мангуста. Баракуда, приемаш ли? Това са 4 обикновени обръчи. Ох, боже! Да, изумително. Извинявай, татко. Джейк, приятел, Съжалявам. остави фокусите и донеси светлините от мазето. Какво? Искаш да сляза там сам? Да не би да те е страх, пазльо. Мама ми каза, че си видял призрак долу. Стига, Брент. И така да е, светлините ми трябват. Редник Баракуда, тръгвам към дерето. Операция Червен скитник започва. Призрак, излез. Не си играй с мен. Аз съм голям и съм страшен. Тежко въоръжен съм. Моля те, не ме яш. Имам семейство. Олеле, да изчезваме! Не, къде? Мразя клоуни! Летящи наденички! Летящи? Леле? Какво е това? Къде да се скрия? Не, спри. Че какво му е? Не! Ох! Майчице, преди никога не ми се е получавало. Здравей, хлапе! Как го направи? Хубава кучешка коливка! Става и за рязане на наденички. А сега изчезвам! Извинявай! Мамо, ще си довърша снежния човек. Чакай! Първо кучешко правило, бягай! Спасявам се от лудото хлапе. Играе си с гилотина. Моля ти се. Пази се, момиченце. Мамо, Джек не ми се извини. Извинявай. Извинявай! Май губя форма. Не мога да избягам от хлапе. Край на престъпния ми живот. По-умно е, отколкото изглежда. Което не значи много. Ще му се измъкна през любимия ми пряк път. Добре, пресичам. Точно сега ли няма камион? Защо блъска само кучета? Писта! Хлапето ме е погнало. Сигурно е с бързо яки за ски. Не мога да му избягам. Я гледай. Дък, стъпия му камион. Чакай, трябва да помислиш. Страшно хлапе? Или страшен възрастен? Възрастен или хлапе? Сещам се. В кутията! Хей, тук няма ножове. Ей, хлапе! Видя ли куче да влиза в кутията? Не, как изглежда? Като куче! Свирепо и бездомно. Не, тук няма свирепи кучета. Така ли? Никакви? Я да видим. Аха! Ето те! Пипнахте! Не съм те пипнал. Той е илюзионист и майстор на бягствата. Той е беглец и престъпник. Извадил си късмет. Последното хлапе, което скри куче беглец и попречи на правосъдието, още си плаща глобата. От 10 години не получава издръжка. И няма приятели. Никакви! Какво да ви кажа? Тежка година за дядо Коледа.
Хубав фокус изчезване. Ще ми кажеш ли къде ходи? Парзелях се с приятели. С приятели? Чудесно! Никога не играеш с приятели. Да, знам. Направих ти обяд в кухнята. Джейк, светлините ми трябват веднага. Моля те. Най-после си намерих първия идеален асистент, а той изчезна. Опала! Това ти ли си? Върнал си се. Ами да, не по свой избор, а защото е студено и умирам от глад. Този хамбургер си го бива. Има и още. Гладен ли си? Сериозно? Не бих могъл. Добре, де, ще си взема от учтивост. Добре, я да видим. Благодаря. Не е зле? Не искам да те обидя. Не си лошо хлапе. С храна. Как влезе тук? С фокус, с появяване? Фокусниците не издават тайните си. Освен срещу още една хапка. Добре, какво те интересува? Ти си като любимия ми фокусник, Пити Шелби, майсторът магиосник. Чувал ли си за него? Повече ме вълнува храната. Може ли да продължим? Може ли? Благодаря, ще ти отговоря след 8 хапки. Това имах предвид. Да, разбира се, че съм. Че кое куче беглец не е чувало за него. Здравей, кучкарио. Нали ще хванеш кучето до утре? Разбира се. Винаги е живял в клетка и не се справя добре на улицата, но е нужно време. Стига оправдания, кучкарио. Искам да натрия носа на бившия си мъж. Парите не са проблем, но искам гаранция. Какви пари ще получа, ако ви дам гаранция? Колко? Какво ще кажеш за $5000? Госпожо, давам ви гаранция. Роки, имам още 4000 причини да го хванем. Дай пет. Така, ти си новият ми партньор. Благодаря. Може да ми се смеят, ако чуят, че нося покривка, но няма проблем. Ако някой яде пица, ще ми я сложи на гърба. Слушам те. Ти ще си Шелби великолепния, а аз Джейк Паркър, професор по фокусничество. Да пробваме нещо. Първо, наричат се илюзии и, макар че си прекрасен, не се интересувам от дребните ти коварни топка. Това топка ли е? Не каза, че имаш. Криеш неща от мен, хлапе. Гледай с изумление как ще я накарам да изчезне. Я да видим. Какво? Защо ще я криеш? Къде е топката? Къде е? Какво? Защо? Накара топката да изчезне. Това е престъпление срещу топките. Какво направи с нея? Ама, това е катастрофа. Леле, взе, че се получи. Хайде, пробвай тази. Давай. Добре. Трябва да внимаваш малко повече с топката. Ама как така? Дръж я така, че всички да я виждат. Да го направим пак. Не, нека да не го. Имахме топка, сега я няма. Това не е хубаво. Партньорът ни ще избере чаша. Тази? Не. Тази? Опла! Какво? Това е друго нещо. Вече са 2. Знаех си, че с партньор ще се получи. Джейк, време е за вечеря. Ей, сега идвам! Едва ни се размина. Така си е. Така и така си имаш 2. Дали ще е проблем, ако огледам някоя от другите? Ето. Една за теб и една за мен. Еха. Ама ти, сериозно ли? Знаеш ли от кога не съм имал своя топка? Като помощник ще получаваш половината от всичко. Става ли? Благодаря. Какво добро хлапе. Така, тук ще ти е топло. Съжалявам, партньоре, но трябва да тръгвам. Ще те крия тук до сутринта на Коледа и ще кажа, че си от дядо Коледа. А после винаги ще правим фокуси заедно. Става ли? Лека нощ, Шелби. Лека нощ. Честита Коледа. Честита Коледа ли казах? Какви ги върша? Какво ми става? Хлапето ли ми влезе под кожата? Не. Това е само топка. Има ги навсякъде. Но пък е хубава. Сега ще я задържа. А после ще се отърва от хлапето. Тиксо, да си го виждала? Елхата пак падна. Не, елхата е на 10 години и сигурно цялата е от азбест. Много си е хубаво. Затова ли винаги я лепиш с Тиксо?
Това е семейна традиция. Не можем ли просто да си купим нова? А не можем ли да си купим хубаво тиксо? Ед. Ще си купуваме нова елха. Джейк, донеси ли светлините? След закуска. Ще си ги взема сам. Ето, ще ги донеса, докато ям. Какво беше това? Мисля, че е пубертет. Неловко. Баракуда, върнах се. Добро утро, Шелби. Как спа? Като блъснат от камион. Я почакай, наистина ме блъснаха. Какво е това? Сандвич? Хапка с бекон? Ще е трудно да те крия още цял ден. Бекон без яйца? Ще си останеш без бакшиш. Ще трябва да измисля къде да те сложа. Сега ще огледам какво имам. Трябва да свърша нещо спешно. На твое място бих се пуснал навън веднага. Фокуси с въжета много е старовремско. Да, фокуси с въжета. А сега, може ли да изляза? Може би нещо такова, шал за изчезване. Да. Ръката ми е празна. Да. Сега ще вкарам този шал вътре в юмрука си. Готов? Изчезна. Знаеш ли кой е най-прекия път навън? Еха, получи се. Само дето шалът не изчезна. Изкуствен палец, ето. Просто ни трябва по-голям, за да го направим и с нещо по-голямо. Извинявам се за това. Да не би да пръцна. Надявам се. Признавам, че не съм сигурен. Сега може ли да изляза? Леле, и трябва да излезеш навън. Може да минеш през прозореца, но първо трябва да махна снега. Какво? Стой тук. И ти, и килимът ще съжалявате за това. Пълен съм догоре. Здравей, Джеки! Чичо Стивън, Как я караш, хлапе? Ела тук. Знаеш ли, Тор има лек запек от полета и трябва да му дам слабителни. Така че, ще ми помогнеш ли? бях започнал нещо друго. Няма да отнеме много време, защото ще подействат, щом почна да му масажирам корема, а ти ще държиш пликчето. Знаеш, че мама се страхува от кучета. Знам. Не се притеснявай за нея. Така да е, това е Тор! Хайде, приготви се, време е. Дръж го по-близо. Вдигни му опашката. Дишай през устата. Трябва му по-голяма турбичка. Не е от истинска козина. Би било жестоко. Но няма значение, защото мама каза, че Джери е казал, че било най-скъпото в магазина. Последна мода. Мамо! Мамо! Каква е тази миризма? Пак ли умрял гълъб? Помагах на Чичо Стивън. Няма ли да поздравиш братовчетка си Хейли? Здравей, Хели, хубаво пълто. От ужасния снежен човек ли го открадна? Супер скъпо е. Дано пазиш касовата бележка. Мамо, Чичо Стивън... Какво за него? Изненада! Довел си е кучето. Да видим как ще избяга сега. Гласово заключване за вратата. Жестоко е. Имаме скенер за отпечатъци и самоличност. Никой не може да влезе. Има и някакъв увлажнител. Не съм го поръчвал аз, повярвай ми, приятел. Няма да рискуваме. Ще го върнем и ще го държим, докато ни платят, нали? 5 бона, приятел! Виж това. И в националната сигурност нямат такива. Гледай! Това не е нищо ново. Страх ме от кучета от 3 годишна. Не мога да повярвам, че си го довел. Виж, нямах друг избор. Беф е на почивка с прекрасния Джери и той има нужда от мен. Между нас да си остане, но е станал малко чувствителен след развода. О, нима? Тор е чувствителен. Тор. Добре, признавам. Аз съм чувствителен, знаеш ли? В момента съм в преходен период и трябва да ти кажа, че никак не ми е лесно. Стивън, не става дума за теб, а за мен и кучето в моя дом. Успокой се. Слабителните ще го направят малко сънлив. Просто гледай на него като на 80 кг килим в коридора. Миризлив килим, но килим. Внимавай, вътре има чупливи неща и леко с пълтото струва много пари.
Тук винаги ли мирише така странно? Хей, внимавай! Този таблет ми е коледният подарък от мама, кретен такъв. Хей, я не ме обиждай. Или какво? Ще ме превърнеш жаба като Хари Потър? Той е магиосник, а аз съм фокусник. Съвсем различно е. Написах тъп и фокусник в интернет. Излязоха почти 2 милиона резултата. Дай да видя. Кой знае как си го написала? Г-Л-У-П-А-К. Пусни. Коледният ми подарък! Опа, щупи се. Много загубеняшко. Сега ще кажа на майка ти. И ще звънна на Джери. Проклятие. Хлапе, май не разбираш. Толкова ми се ходи по нужда, че не знам дали ще издържа. Стой тук. Добре, план Б е нов килим и никакви обвинения, моля. Къде си мислиш, че отиваш? Навън, да играя. Край на игрите и на фокусите в мазето. Идваш с мен. Не, само минутка. Як е то? Почакай. Ръкавиците и шапката. Дядо ти няма да се вземе сам. Извинете ме, честита Коледа. Хайде. Здравей, татко. Ти успя? Здравейте. Как пътува? Не прочетохте ли в блога ми? От Кайро до Нью-Йорк беше средна работа, на последните 10 часа си ги биваше. Загубих малко пари на карти, но се запознах с чудесни хора. Виждаш ли онзи тип? Работи в мандра за домашно сирене. Шампанското на сирената. Прекрасно е. Къде са всички останали? И какво става с теб, Ходини? Ед купува нова ЛХ, децата са у дома, Джейк е тук, защото не слуша. Разбира се, нали ми е внук? Може ли да тръгвам? И аз се радвам да те видя. Дай да ти помогна с багажа. Благодаря. Тази сякаш е празна. Дядо Коледа ми каза, че си бил лош. И той ли беше в автобуса? Невероятно. Джейкъб, дръж се прилично. Извинявай, дядо. Стига, много си прав. Не го чух в автобуса. Дядо Коледа не беше там. Разбрах в Египет, че си бил лош. От един фараон. Дядо, запомни си мисълта. На татко ще му е интересно. Сега ще го доведа. Здравей, Джейк. Да си виждала татко? Да, още пазарува. Брент с теб ли е? Не, у дома е. Баща ти и на Коледа ли те кара да работиш? Поисках сама, за да не съм у дома. Братовчерите ме подлудяват. Чувството ми е познато. Тази ще свърши. Има 6, не 5 здрави клона. Давам 10. 20. По $1 за игличка? От мен да мине. Честита Коледа. Да вървим, Джейк. Джейк, 4 здрави клона. това е за теб. Но аз не съм ти взел нищо. Това не е подарък, глупча. Дай номера ми на Брент. Той е хубавец и отвратително. Защо хлапето се бави толкова? Трябва да се изходя. Ама веднага. Ще потърся подходящо място. Това е абсурдно. Кучетата не могат да стискат като хората. Добре, ще намеря къде. Ако имат котка, ще използвам тоалетната й. Повече никога няма да ходи в нея. Опа. Направо си изсипи целия плик в устата. Не, приятел, не знам какво стана средник Баракуда. Само отлъчи се. Изкушавам се да обявя код оранжево. Леле, хората могат да са отвратителни. Така ли се яде за Бога? Здрасти, само минавам. Каза, че е загубеняшко, което беше още по-загубеняшко, нали? Де да бях в Таити. Я. Тук имало и друго куче. Сигурно го пускат в тоалетната. Не се гордея с това, приятел. Не е редно да отговаряш за моето ако, но съм препълнен. Ще ти дължа услуга. Става ли? Ей! Отчакайте! Това е същият камион. Ей, знаеш ли, че е камионът? Казва се Андрю Джаксън. Андрю Джаксън.
Божичко, шегуваш ли се? На колко си? Недостатъчно. Ама че деца. Веднъж се опитах да купя пуйка от мароканец. Пробута ми камилски кокалчета в буркан. Не е съвсем същото. Вече нямам търпение да опитам прочутата ти коледна пуйка. Какви подправки си сложила? Шведски ли са? Не, татко, това е... Кучешко ако. Ей, не готвя чак толкова зле. Не, имах предвид буквално. О, боже мой, Стивън! Ела да почистиш това! Какво има? Стивън, погледни се. Напълнял си за празниците, спокойно. Като ученик беше по-пълен. Така светиш като за Коледа. Благодаря, татко. Да позная ли Тор? О, да. Преди Бев чистеше след Тор. И в такива моменти ми липсва най-много. Стив, не може всички да сме победители. Ти без това не беше от нейната класа. Нали знаеш, морето е пълно с риба. Хей! Искаш ли да се заредим с настроение и да сложим елхата? Добре, става чудесна идея. Благодаря. За нищо. И не вдигай много шум. Мисля да подремна. Значи, никой няма да почисти? Приют за кучета. Кой е? Ловецът на кучета Дък. Какви са тези кучета, Дък? Не, аз хващам кучета и се казвам Дък. Мама казва, че трябва да се пазя от бездомни кучета. Просто отвори хлапе. Ако ще крещиш, няма. Не крещя! Опа, не мога да сбъркам този глас. Как ме е проследил? Кой звъни, Сали? Куче, Дък. Какво куче? Казвам се Дък и съм ловец на кучета. Търся едно куче. Татко, не дей. Може да е крадец. Чух, че по Коледа има много. Не ставай глупав. Виждали ли сте това куче? Охапа няколко деца, а после повали няколко старци и направи нещо ужасно на килима ми. Прилича на това, което блъснах с колата. Така ли? Значи, наистина е имало куче? Да, но избяга от колата. Какво? Избяга от камиона. Избягало е. Направо ми олекна. Сигурно вече е далеч. Да, сър. Не искаме да има бездомни кучета. Може да си вървите. Честита Коледа. Ето, че пак се срещаме. Познавате Джейк? Да. Видях го да вади играчки от кутията за дарения. Вярно ли? Не, всъщност, да. Само, че проверявах дали кучето не е вътре. Боя се, че може да е болно от бяс. Бяс? Да, На Коледа? коледен бяс. Да, този е най-лошият, повярвайте ми. Това да не би да е то? Сигурно острието на гилотината е паднало. Сега ще проверя. Ако има бяс, се нуждаем от човек като вас на улицата. От кога познавате това хлапе? Сякаш знае нещо. Не му вярвам. Бдете с хората си денно-нощно. Весели празници! Шелби! Шелби, къде си? Кочкарят е тук. Шелби! Стана малка беля. Нарани ли се? Предпочитам израза трайно травмиран, но става и снаранен. Леко. Ще ти помогна. Нали за това са приятелите? Леко. Да. Внимавай с лопата. Да. Виж, хлапе. Може ли да си говорим като приятели? Трябва да ти призная, че всъщност не съм семейно куче, а вълк единак. Разбираш ли? Ако утре ме няма тук, знай, че съм ти благодарен за всичко. Не съм свикнал хората да се държат добре. Ето, ще се оправиш. Добро куче. Не е заради теб, а заради мен. Просто трябва да бягам. Не съм свикнал така. Джейк, там ли си? Време е за вечеря. Искам само да ти кажа... Къде си мислиш, че отиваш? Не може да се качиш горе преди Коледа. Ще те върнат в приюта. Трябва да останеш тук. Разбра ли? Джейк, не се доизказах. Ще се виждаме. Не искам да му късам сърцето, но този живот не е за мен. Друг път, приятел, това си е моето място.
Аз ще седна тук. Извинявай, Джейк, ще седна до Хейли, така. Чудесна пуйка, Лили. Не съм виждал такива гърди, откакто почина майка ти. Имам предвид плъшки. Да започваме. Дядо, Джейк, остави дядо си и седни. няма къде. Има. Седни със сестра си на детската маса. Защо Брент и Хели не седят на нея? Не се дръж глупаво, храната е една и съща. Да, Джейк, ще дойда при вас. Там има ли вино? Не. Чу, майка си върви. Как е майка ти? Добре. С Джери са на почивка в Таити с частния му самолет. Страхотно! В Таити с Джери. В Таити с Джери, супер. Браво! Извинявай, мястото е заето. Извинявай, мястото е заето. Ама че работа. Не му обръщай внимание, той си е сърдитко. Социалните мрежи направо ми спасиха живота. След като майка ви почина, бях в ужасно настроение седмици наред. Обличах дрехите и слагах си от червилото и все обичайни неща. После влязох в интернет. Намерих много приятели, направих си уебсайт. Кой да ти знае, като на 40 съм. Да. Нямам търпение да стана на 70. Знаех си. А ти, юначе, сигурно имаш хиляди онлайн приятели. Аз съм геймър. Постоянно говорим с Баракуда онлайн. Защо никога не съм чувала за този Баракуда? Ами, не знам. Той въобще, той ли е? Не знам. Не съм питал. Трябва да се махам, но това си е мъчение. Надушвам храна. Не издържам. Не пречи да погледна менюто. Я да видим. Мислеше, че ще ме надхитриш, а? Мисълта ми беше, че така човек си намира приятели. Дядо е прав, татко. Аз имам 326. Да, а преди имаше 327. В някакъв момент. Изстрелате. Голям майтъп. Всъщност не е. Ще ядеш ли костите? Ще ги дам на кучето. На кучетата не се дават кости от птици. Могат да се задавят. На кое куче? Тор, събуди ли се? Не, Тор, глупчел, на това куче. Какво има тук? Шелби! Познавам миризмата на пуйка. Влизам. О, не. От това се боях. Семейство, което не пуска храна на пода. Шелби, какво правиш тук? Не виждаш ли? Умирам от глад. О, много мило. Благодаря. Оцели мястото, мила. О, много ти благодаря. Не може кучето да не яде огриски на Коледа. Незаконно е. Шелби, какво правиш тук? Връщай се в мазето. Веднъж попаднах на едно амазонско племе. Не бяха и чували за компютър. Както и за сутиени. Хората от него бяха много дружелюбни. Отпуснати, но дружелюбни. Голямо приключение. Не бях чувал амазонки без сутиени. Чудесна история. Ха, какво правиш? Този си е мой. Вземи си твой. Дай си ми пуйката. Пусни я. Егоист. Аз съм куче, а ти си човек. Можеш да си купиш пуйка. Я почакай. Стига, Джейк. Имай малко милост. Това го намерих аз. Не го връщай на старчето. Още съм гладен. Животът му е изпята песен, а моят е пред мен. Какви ги вършиш? Джейкъб, какво правеше под масата? Съжалявам, опитвах се да направя фокус, но отново не ми се получи. Ще си занеса този кокъл горе. Там ще си ям на спокойствие. Измисли фокус, който да махне петната от блузата ми. Спокойно. Имате ли сода? Не знам дали тя ще може да махне петната. Мисля, че да. Не може ли малко спокойствие? Може пък да получа и ревю към вечерята. Много ясно, че червената няма да си личи, ако се залееш пак.
В тази къща не мога да хапна необезпокояван. Я стига, да не съм кош за пране. Напоследък модата е много важна, особено докато ям. Майката на Джейк е доста нервна. Какво беше това? Смразяващ кръвта писък. Било много полезно за дебелото черво. Дък е пред къщата. Пред къщата има куче дък. Не куче дък, дък. Ловецът на кучета е на прозореца на спалнята. Идвам веднага, само да напиша в блога. Не съм от качалка и в тази къща има куче. Не говоря за онова дебелото, а за едно ей такова. Той знае. Негово е. Кажи им, синко, не намесвай Джейк в това. Незаконно е да надничаш през нечий прозорец. В повечето щати. Ето на. Да, незаконно е. Кажете ми, къде е кучето? Едно или две захарчета, господин Уинкълпъс. Моля. Благодаря. О, здравей, Джейк. Как си? Шелби, какво правиш тук? Както си стоях тук, изведнъж ми сложиха розова шапка с топки по нея. Не казвай на приятелите ми. Ако чуят и за покривката, ще стана за посмешище. Няма значение, дръж го тук. Аз ще се справя с дък. Разбира се, че ще остане. Още не съм поднесла тортата. О, торта. Харесва ли ти чая? Сама го направих. Да, харесва ми, но къде е тортата? Спомена торта. Дано не е въображаема. Да знаете, че ще идвам всеки ден. Няма да се измъкнете. Не знам. Убеден е, че тук има куче. Сигурно е видял Елен. Дядо Коледа обикаля из града. Лесно може да се объркаш. Хрумна ми чудесна идея десерт. Да, идеята наистина си я бива. Аз ще го донеса, вие стойте тук. Къде е Шелби? Кой? Кучето. Господин Уинкълпъс ли? Да, къде е? Ето там. Ама, че голяма мутра и не изглежда щастлива. Шелби. Беше ми приятно. Извинявай, но се пази. Махни се, куче с гигантско лице. Улично куче. Бяс. Съжалявам за брашното. Лошо куче. Дръж го, Тор! Това куче е лудо. Намери си друго за ядене. Не е за вярване, че сме от един вид. Ще ми унищожи цялата кухня. Махни се, побъркано животно. Как да му избягам? Това куче ли е или кон? Отвори, деца, горе, веднага, хайде, тръгвайте. Горе, бързо, бяс. Тази пък никога ли не е виждала две кучета да развалят Коледа? Тръгвайте веднага горе, хайде бързо. Тя е луда. Не! Махни се от мен! Махни се от мен! Не! Ох, дано не се пребия. Пазете се! Идвам! Махни се от мен! Махни се! За малко. За телхата! Там няма да ме намериш! Намери ме! Ще ви трябва тиксо за нея! Направете ми път! Дръж го, Тор! Обичам Коледа. Ключови думи. Коледен хаос и огромен провал. Писта! Махни се от мен! Джейк! Помогни ми! Джейк! Чакай. Никъде няма да ходиш. Мамо, ще го нарани. Съжалявам за онова с мутрата. Так е много по-опасен от мен. Татко, трябва да спася Шелби. Кой е Шелби? Кучето ми от дядо Коледа. Ела тук! Махни се от мен! Джейк! Помощ! Джейк! Ела тук! Малко тичане и снега ще ти дойде добре, Стивън. Давам ти храна за размисъл. Так се раздвижи повече от добре. Изглежда доста слаб, Стивън. Джейк, помощ! Трябва да ме пуснете. Той слуша само мен. Не! Казах ви, че тук има куче. Това определено не влизаше в плановете. Внимавайте! Защо? Има лед. Допето ми... Май си щупих задника. Щупих си задника. Да вървим, Дък. Да приключваме с това. Джейк, да ти се намира още някой фокус? Съжалявам, Шелби. Аз съм виновен. Не си виновен.
Просто светът е такъв. Джейк, пази се. Опасно е. Не е опасно. Той ми е приятел. Най-добрият ми приятел. Единственият. Ти си чудесно хлапе. Някой ден ще станеш страхотен фокусник. Просто винаги съм бягал. Не умея друго. И дък винаги ще ме преследва. Такъв е животът. Винаги ще ти бъда приятел. Да знаеш. Пусни го, нищо не е направил. Да, друг път. Не тъгувай. Обещаваш ли? Той ми е помощник. Без него фокусите не стават. Отдръпни се. Трябва да го върна в кочкарник. Защо е толкова важно? Това зависи от вашите. Мамо, татко, никой не го обича повече от мен. Мога да го осиновя, нали? Иска ми се да можехме, но не можем. Знаете ли, и нашите не ми даваха да си взема куче. Затова после от мен стана човек. Виж, Джейк, забрави, че сме се срещали. Така е по-добре. Хлапе, трябва да тръгвам. Нямаш нужда от мен. И от никой друг. И сам се справяш. Желая ти весела Коледа. Наистина. До скоро, Джейк. Шелби, не си тръгвай, моля те! И да се грижиш за топката ми. Чао, хлапе! Добро момче! Здравей. Този го познавам. Как се казваше? Пити Шелби. Гледах го във Вегас. През 92-а. Вече не е толкова сръчен. Вече не прави фокуса с лъвовете. Но ще си го бива. За онзи номер с изчезващите зъби използва протезите си. И все пак е доста смущаващо. Хей, всичко ще е наред. Не винаги получаваме желания подарък за Коледа. Понякога дори дядо Коледа греши. Мрази Коледа. Не говори така. Не е вярно. Без Шелби си нямам никого. Никого ли? Не говори така. Имаш си семейство и фокуси. Единственият фокус, който би зарадвал нашите е, ако изчезна. Това не е вярно. Всички те обичат. Дори Брент. Ами Шелби, сега сигурно плаче. Кой ще го утеши? Той кого си има? Има си теб. Виж. И аз загубих най-добрата си приятелка. Когато баба ти почина, в сърцето ми остана дупка. Обиколих света с надеждата да я запълня. Ходих на места, които тя искаше да види, но така и не успя. И знаеш ли, макар че бях сам, знаех, че тя е с мен. Защо ли? Защото когато много обичаш някого, той винаги е с теб. Знам, че си малко тъжен. Затова реших да ти дам подаръка преди Коледа. Това е празна кутия. Нещата не винаги са такива, каквито изглеждат. Кутията е специална. Не изглежда такава. Докато пътувах, срещах интересни хора. И им разказвах за теб. Когато разказах на един от тези хора за теб и любовта ти към фокусите, той ми заръча да ти подаря тази кутия. Значи непознат ти е дал празна кутия, която да ми подариш? Поиска $50, но аз я спазарих за 25, но все пак е много специално. Кучкарник. Току-що го хванах. Искате го или не? Ако го искате, елате до 10 или може да го няма. Да ме няма? Так, дай да го обсъдим.
че къде ще ходя? Дък? Събрах повечето здрави. Ови, не са останали много. Татко, престани, моля те. Развалиха ни Коледата. У дома е хаос, а ти мислиш за украшенията. Кучетата ми провалиха живота. Нищо му няма. Повярвай ми, присъствал съм и на други провалени Коледи. През 86-та се стигна до съд. Това ли е най-голямата ти метла, защото Беф имаше по-голяма... Да, защото я използваше, за да лети с нея, Стивън. Благодаря, татко. Не приписвай всичките си беди на ненужния си страх от кучета. Бях нападната, татко. Човек не може да забрави такова нещо. Сериозно? Да? Как го помниш? Беше на 3. Кучето сигурно само те е близнало. Ти не се боиш от кучета. Напротив. Боя се. Сериозно? Виж тогава до теб. Моля те, махни го от мен. Позволява си някои волности с езика. Пак съм в кучкарника. Казах ви, че мразя Коледа. Не искам при друго семейство. Ще трябва пак да бягам. Направих ти пържола за довиждане. Няма да ти се вижда много специална, защото ще си в богаташко семейство и ще ядеш такива всяка вечер с Час, Франсис и богато разведена жена. На кого са му притрябвали богати семейства? Бях си намерил семейство. Това на Джейк. Тук ще стане тихо, но ще се справим. Ако моментът и мястото бяха различни, можехме да сме приятели. Но сега... Приятели, да не полудя? Гониш ме от 2 години. Ще е забавно в следващия живот. Ти да хващаш кучета, а аз да съм куче. Излез на свеж въздух. Претоварил си се. Обичаш да се слушаш, нали? Това ще те подлуди. Падането ти е повредило мозъка. Добре. Ще ти я затопля. Дък, сериозно? Ако ще ме даваш, дай ме на семейството на Джейк. Леле, ще трябва пак да бягам. Едно е сигурно. Ако съм при Джейк, повече няма да бягам. Никога. Хлапето ми липсва. Какво ли прави сега? Защо ми подари празна кутия? Тук няма нищо. Тайно отделение. Добрите фокусници следват сърцето си. Магията прави невъзможното възможно. За Джейк. Подпис Филбър Томас Шелби. Супер! Казах ти, че е специална. Тя вечеря пилешко. Ех, че сладко. Брент, помогни ми да спася Шелби. Какво? Няма да ти помогна да спасиш това тъпо куче. То ни развали Коледата. Ами ако звънна на Клоуи, това е номера ти? Знам, че я шпионираш. Какво? Това е абсурдно. Откъде имаш номера й? Аз и знам и не смятам да ти казвам. Ще ми го дадеш ли? Само ако ми помогнеш. Добре. Какво да направя? Хейли, искам да ти покажа нещо. Какво искате? Злорадствате ли? Вече видях как го щупи. Онова беше просто фокус. Хопаля! Еха! Още сте тук? Искате нещо, нали? Да, така е. Знаех си. Добре, това сме ние, а това е кучкарникът. Кога го направихте? Знаем, че ще се приготвиш като за битка. Казах ви да ме наричате мангуста. Все тая. Намерих плановете в мрежата. Човек може да открие всичко, ако знае къде да търси. Разбрахме и за новите средства за сигурност, които Дък е инсталирал. Проследих покупките му дълбоко в мрежата. Имам познати. Имаме късмет. Още не е сложил най-страшните неща. Браво, Хели! А сега искам всички да ме чуете. Това е кучкарникът, а ето е целта ни, Шелби. Това е господин Уинкълпъс. Не пипай. Джейк, откъде взе показалката? Съсредоточете се, става ли? Добре, ето как ще действаме. Ето тук се намира стаята с клетките. Шелби е до пеща за отпадъци.
И туристическият агент ми пожела приятно прекарване. Страхотно. И как ще минем покрай тях, а? Спокойно, помислил съм. Как се наричате? Наричаме се аристократите. Кой ли може да е? Честита Коледа, госпожо Паркър. Джейк каза, че трябва да дойдем и да повишим празничното ви настроение. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be Хайде, нажрете. done. We now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Честита Коледа, благодарим ви. Noel, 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 Noel. От тук ще минем напряко. Трябва да пишкам. Стига, минахме само 2 пресечки. И ни остават само още 2. Градът ви е много малък. Пряк път е оксиморон. Ще се напишкам. Добре. Сали, иди да се изпишкаш, но побързай. Да се придържаме към плана. King of Israel. Много ви благодаря. Беше чудесно. Честита Коледа. Silent night, holy night, all is calm. Пристигнахме. Нали помните плана? Добре, Брент, започваме операция Зънзън. Наричай ме Мангуста. Все да е. Разсейваме глупчето. Добре, Брент. Мангуста! Очаква инструкции в гнездото на гарвана. Излиза! Заловете се на кучета от дядо Коледа. Що за шега? Да видим какво има вътре. Хайде! Сигурен ли си, че ще се справиш? Моля те, това не ми е първото родео. Не знам какво значи това. Heaven, heaven, nature sing. Това ли е краят? Да, това са всички коледни песни, които знаем. На английски. А сега малко коледни песни от целия свят. Itchy knee san, jingle-a-roo, jingle-a-roo, Suzuka-na-roo. Стивън, донеси ми малко скоч, моля те. Jingle-a-roo, jingle-a-roo. Така. Майчице. Татко ще вечеря пуешко. Това е много мило. Да. Не за те, Проки. За мене. Добре. Така, сега ще изчакаме да му се доходи до тоалетната и ще направим малък фокус. Hello, my baby, hello, my honey, hello, my ragtime gal. Send me a kiss by wire. Сали, приготви Чарли бъбривкото. Кочкарника? Извинете, но с кого разговарям? С Док Джонс ли? Не, казвам се Дък, а не Док. Дък Джонс. Господин Джонс, правим една кратка анкета. Почекайте. Коледа и се наслаждавам на вечерята си. Съжалявам, господине, просто си върша работата. Така, доволен ли сте от настоящия си камион за кучета? Не съм доволен от нищо. Това, че искате да ми продадете камион за кучета на Коледа, е скандално.
В момента камионът ми за кучета е много разнебитен. И това е проблем, но аз знам как да го поправя. Ясно? И децата в квартала няма да ме сочат и да ми се присмиват повече. Защото... Аз... Край на анкетата? Обектът е чист. Леле, прекрасно изпълнение. Песните бяха много красиви, макар да бяха повечко. Да. А защо не изпяха Ла Бамба? Хареса ми акапелната им версия на Дим над водата. Децата трябваше да ги чуят. Дали не им се скарахме много заради кучетата? Така да е... къде са те? Не знам. Сигурен ли си за кода? От дяволите, още е заключено. Последното число не се вижда. Това си е твоят почерк. Трябваше аз да го напиша. Опа, петелът се връща в курника. Трябва да действаш. Време е за план Б. И такъв ли имаме? Да, имаме. Аз бягам. Какво ще измислиш сега, Гандалф? Това е 2-метрова ограда. А президентът пак е в овалния кабинет. Ще ви покажа един фокус, който упражнявах. Джейк, ти ли си? Хайде, спаси ме от тук! Не може да бъде! Дошъл си за мен! Чуваш ли? Това е Шелби. Ще бъдеш изумен. Сега ще направя нещо немислимо. Номер на ръба на смъртта, с който смайвам публиката по света. Да, започвай вече. Добре, хайде. Побързай! Чакам, Джейк! Добре, идеално. Сега ще мина направо през оградата. Гледай да не се сплескаш. Еха, признавам, беше изумително. Благодаря. Добре се справи, Сополивко. Тоалетна ли, приятел? Хайде. Ела, приятелче. Време е за следващият ми номер. Сега ще мина през прозореца на банята. Опа, побързай, Брент. Изстреляй пуешкото! Да, спокойно. Май се върза. Години ще трябва да извадиш заек от шапката си. Дък пак влиза в тоалетната. Дък! Хора, децата ги няма у дома. Как така ги няма? Не са горе, нито са в мазето. Няма ги тук. Сигурно си играят навън. Без паника. Не, до сега бях навън. Там няма никого. Трябва да изпаднем в паника. Отвлекли са ги. Край с родителските права. Ще ги убия. Къде може да са отишли? Сетих се нещо. Вижте, настроих го така, че ако Хейли си изгуби телефона, да го проследя. Значи мога да проследя и нея. Малко е плашещо, но... Къде се намира това? Това е кучкарникът. Ще взема колата. Добре. Да минем по магистралата. Става, оттам ще е по-лесно. Един момент. Имаме развитие. Свещеникът се върна в църквата. Действайте! Изстрелвам последния куршум. Опа, счупих прозорец. Джейк, измисли нещо преди да си станал на десерт. Сали. Влязохме. Какво става? Сигурно съм направил няколко кюфтета от пуйката на дък. Кучето ще дриска цяла седмица. Да, тежко му е. Папата влиза във Ватикана. Повтарям, папата влиза във Ватикана. Няма да е приятно.
Наблюдавай папата. Започваме операция Сливица. Аз ще вдигна. Ти вземи куклата. Очкарника. Дък обажда се Ед Паркър. Вчера взе улично куче от дома ми и шпионираше жена ми. Един момент. Чакайте. Коледа и се наслаждавам на вечерята си. Съжалявам, исках само да питам дали децата не са там. Не съм доволен от нищо. Това, че ми звъните на Коледа е скандално. Да, усещам, че си ядосан. Знам как да се справям с такива проблеми. Да, и децата от квартала вече няма да ме сочат и да ми се присмиват. Виж, няма нужда от заплахи. Идваме при теб, за да поговорим. Разбра ли? Затвори. Трябва да побързаме. Кучкарът е откачил. Как върви? Този път се позабави доста. Дадохме му много силни слабителни, но дори и той трябваше вече да е пресъхнал. Джейк, близо ли сте? Да, само минутка. Един момент. Само да взема отпечатъка му и влизаме. Дък, не Док, а Дък Джонс. Капитанът е на мостика. Джейк, трябва да побързате и да се махате. Джейк! Джейк! Шелби, готов ли си за бягство? Ти успя! Знаех си! А сега ме освободи. Хайде, използвай ключа. Дай да видим. Бих помогнал, но нямам ръце. Ей, какво е това? Опа! Идват още гости, идват още гости. Скоро ще ни свършат позивните. Побързай, Джейк! Нали, Ечо? Побързай! Хайде! Това е ключ, а не изпит по алгебра. Побързай! Господин Кучкар? О, не! Онази лудата със силния парфюм и глезлето. Измъкнете ме! Да, най-после. О, божичко. Добре дошли. Прекратете мисията. Бебето е... Клоуните са... Рибата е... Кажи им просто, че идват хора. Джейк, трябва да се скрием. Джейк, понякога не е добре да слушаш жените. Сериозно! Джейк, върни се! Не помня да съм ги оставил тук. Дайте ми кучето. Дайте ми парите. Разбира се. Да. Джейк, Сали, чувате ли ме? Нямаме и визуален контакт. Имаме план Б. Него вече го използвахме. Не, говоря за Баракуда. Той ще ни каже какво да правим. Виж, не е затворила вратата. Добре, влязох в профила ти. В команда убиец, какво да кажа? Че капитан Мангуста обявява код оранжево. 2, 3, 4. Не знаех, че струвам толкова много. А сега ми дай кучето. Добре. С удоволствие. Хей, полека! Току-що разбрах, че съм много ценен. Не. Добре. Нали не е забравило номерата? Я направи някой номер. Номер ли? Сега ще видиш. Ще те превърна в добра жена, но няма да ми повярват. Искам да направи номер. Кучето вече не е мое. Ти, куче, искам номер, веднага. Знам един. Спирам да ти обръщам внимание. Какво му става? Просто код оранжево. Той код оранжево ли каза? Да. Лошо куче. Казах ти, че искам номер веднага. Лежа си и не те чувам. Това стига ли? Кученце, ще ми направиш номер. Или ще те набия, само решаваш. Ако решавах, щеше да си в клетка с някой шнауцер. Както искаш. Едва ли ще бърше пода с това. Може да боли. Спри!
Ще го заболи. Аз го притежавам, мое. Браво! Редник Баракуда. Мангуста, Капитан Мангуста. за мен е чест да ви служа, сър. Леле, ама това дък ли е? Мислят ме за лош човек, защото хващам кучета. Но истинските лоши са тези като теб. Да, може да си много богата, но животът ти е като кучешко ако. Кучетата никога не се бият. Би трябвало да знаеш това. Дък май са го отвличали извънземни. Сигурно си била нормално дете като тези тук. Примерът беше лош. И не можеш да притежаваш куче. Той или става част от семейството, или не го заслужаваш. Ясно? И спри да обиждаш бившия си пред сина ви. Какъвто и да е бил, си остава негов баща. И още нещо. Каквото и да говори Франсис, той не иска да му купуваш още неща. Не иска да ходи с теб на покупки. Иска да му бъдеш майка. И без това няма да му е лесно, защото сте го кръстили Франсис. Така. Ето. Коледа е. Най-добре ги дай на Франсис. Нека той реши какво да ги прави. Знам, че за теб 5000 са джобни пари, но това може да промени нечий живот. Франсис ще се почувства чудесно и ще ти спести 1000 от бъдещи посещения при семейни терапевти. Затова искам да се стегнеш и да се върнеш след година, за да обсъдим какво куче да си вземеш. За първи път чувам дък да казва нещо интересно. Върви, върви. Тръгвай, тръгвай, тръгвай. Хайде. Върви. Добро, момиче. Браво. Еха, добра реч, войниче. Благодаря, дай ми го. Няма да го нараня. Довери ми се. Щом дък каже довери ми се, това значи спасявай се. Какво е това? Алармата на автоматичната пещ за отпадъци. Всяка нощ се включва по това време. Божичко! Бързо! Хлапе, трябва да излезеш оттам, опасно е! Казах ти, че не отварям на непознати куче дъгове. Сали, отвори, аз съм Джейк. Джейк, сигурен ли си? Да, бързо отвори. Къде е Шелби? Дядо Коледа го спаси. Как го спаси, миличка? Сложи го в пещта за отпадъци. Не. Няма го. Така ли? Да. Джейк, съжалявам. Добре ли си? Най-после е свободен. Завинаги. Сега е на по-добро място. Дано само знае, че винаги ще е най-добрият ми приятел. Винаги. Искаш ли да спиш при нас? Не, ще спя в мазето. Съвсем сам. Не искам никой да ме притеснява. Дядо, вече не вярвам в магии. Госпожица Мъмбълс! Джейк, ти си я поправил. Много ти благодаря. Този ли е последният? Не съвсем. Джек, знам, че ти е много трудно, затова искам да отвориш последния подарък. Саркофагът на магиосника. Хайде, приятел, покажи ни как работи. Добре. Трябва ми помощник, но ще се справя и така. Ето, празен е. Сега ще размахам жезъла и ще кажа вълшебната дума. Алказам! Пуф! Опаля! Честита Коледа! Леле! Имам клаустрофобия, не затваряйте вратите, благодаря. Казах ви, дядо Коледа го е спасил. Но как така? Фразата, която търсиш, е коледно чудо. Да.
Това наистина е коледно чудо. Не, това е коледна магия. Сигурно се питате как така съм тук и как съм още жив. Казват, че фокусниците не разкриват тайните си, но пък мога да си го позволя поне веднъж. Джейк го беше планирал от самото начало. Добре, ето как ще действаме. Това е стаята с клетките в кочкарника. Шелби е близо до пеща. Наложи се с Али да влезем в роля, но бягството ми щеше да е най-великият фокус на Джейк. Успех, господин Уинкълпъс. По принцип не обичам да влизам в пещи пълни с пепел и да ме заключват вътре. Или пък да ме наричат Уинкълпъс. Признавам, че не бях сигурен в успеха на плана. Сали сякаш вярваше, че дядо Коледа ще ме спаси. Оказа се, че не беше той. Джейк имаше вътрешен човек. Дядо Джефри. Който знае как да пази тайна. И освен това, не ми се присмя заради смешната шапка. Това е кучкарникът. Джейк заблуди родителите си блестящо. И се наложи не само аз да влизам в роля. Оказа се, че дядото се е престорил на задрямал. Мислех, че няма да дойде. Забравил ли ме беше? Топката ми! Да! Прибираме ли се? Така дядо ме доведе у дома, а Джейк продължи да се преструва. Сега е на по-добро място. Дано само знае, че винаги ще е най-добрият ми приятел. Оказа се, че го бива и като актьор. Дядо, вече не вярвам в магии. Не, че дядо му отстъпва в това отношение. Кой да ти знае? Гениално! Всички се разплакаха. Така Джейк направи най-добрия си номер. Но дядо ни готвеше още една изненада. Последен подарък. Честа се пада на теб. Мамо, служи я ти. Ето, Лили, хайде. Не можех да повярвам. Леле, собствена каишка. Готово. Добре дошъл в семейството, Шелби. Ха, семейство. Значи за това била Коледата. Винаги съм таял големи надежди за нея. Но всеки път оставах разочарован. Проблемът е, че съм гледал грешно на празника. Не е важно какво искам аз. Истинската радост идва, когато направиш някой друг щастлив. А когато другите са щастливи, магиите изглежда се случват сами. А магиите и щастието притежават голяма сила. Могат да вдъхновят дори човек като дък, да спре да гони кучета и да осинови всичките ми приятели, да ги храни, да се грижи добре за тях. Или да накарат баща и дъщеря да оценят радостта от това, че са заедно и да се опознаят взаимно. Може да става дума за нова връзка между хора, които се познават отдавна, но изведнъж са открили магия, която превръща всеки ден в Коледа за тях. Или за хора, които са загубили близък, но са открили нова страст. Отдали се и се напълно и тя ги вълнува така, сякаш пак са деца. Знам, че звучи сълзливо, но наистина ви трябва само любов. Както и приятел, с когото да играете на топка. Най-хубавата Коледа на всички времена. Ролите озвучиха артистите Ирина Маринова, Йорданка Илова, Радослав Рачев, Емил Емилов, Христо Чешмеджиев. Преводач Пламен Озунов. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Мария Ангелова. Студио Медиалинк.